Здравейте, деца! Как сте? Добре ли сте? Тук може ли да седна? Може. Както си видях с шейната и дочух тук, че пеете песнички, разказвате стихчета, реших да се отбия, послушах ви малко и реших да ви донеса няколко подаръка. Вие си искате ли подаръци? Дали? Добре. Часовник на пътни вечери.